но наистина я познаваш доста добре. Чакай само да прочета въпроса. Или то не е съм въпроса, Аз лично познавам Брита доста добре и това, че вие мислите, че тя има самочувствие, се лъжете. Защото е супер по-скромен човек, независимо на вас как изглежда. А един човек да има самочувствие е супер яко. Наистина е много добре всеки да има самочувствие, защото той самия пренебрегва себе си, своите чувствата си и се приема така какъвто е и се харесва самия той. И това е много хубаво. Някои деца просто нямат възможност или нещо подобно, за да могат да имат самочувствие или по-точно... Не знам. Харесвам хора с самочувствие, защото те си имат всичко и са щастливи и точно тия хора, които си имат всичко и изобщо не се лишени от нищо, точно те имат самочувствие, защото не знам, нямаха да го обясня. Не ме бърка кой мисли дали аз съм самочувствие или по-точно, че имам самочувствие в повече. Си ми е тая, всеки си мисли каквото иска. Ето, хората, които ме познават, много добре знаят каква съм аз самата.